Сашо Грозданов е председател на кооперацията в село Ряхово. Разказва, че от днес нивото на подпочвените води рязко се е повишило, а щетите, които ще бъдат нанесените, първа ще се изяснят. Да, има много, вследствие от топените снеговете и високото ниво на Дунава. Каналната отводнителна мрежа е пълна. Доколкото знам, има авария на отводнителната помпена станция, която я отстраняват и тя не работи в момента. По този начин подпочвената вода няма как да се намали нивото й. Притеснявам се и то днес особено се вижда вече обема на подпочвената вода, която нанася и охваща повече декари в близките до отводнителния канал ниви. Така че в момента не мога да кажа, но не са и малко колко декари ще бъдат наводнени. Водата е избила върху площ от около 1200 декара, а очакванията са поне 30% от посевите с пченица и угър да бъдат унищожени. Не е ясно и какви ще бъдат щетите за стопаните. Сашо Грозданов разказва, че може да се направи презасяване, но те първо ще преценят как да действат, за да могат да спасят посевите. Нивото на реката край селото е далеч от критичните 9 метра, но все пак хората се притесняват. Разказват, че единствено изградената дига спира водата да не отиде към къщите им. Бързото снеготопение в момента и от предното снеготопение има много големи подпочвени води, които в момента са подпрени от река Дунав и не могат да се оттекат обратно и избиват по полетата, по земеделските земи, по мерите, което е нормален процес, има го от години. Напоителни системи отводняват, но не могат да смогат да отводнат, защото са много голямо количеството валежи и отводняването ще стане бавно и постепенно, може би в времето ще мини месец, докато изчезнат подпочвените води от земеделските земи. Според Антон Стоянов, на природните процеси не може да се влияе, затова хората трябва да внимават къде строят домовете си, защото няма как да търсят вина, ако решат да строят в коритото на реката. Допълва, че за сега няма опасност от преливане край Ряхово и изрази надежда, че реката бързо ще започне да се отдръпва, за да няма поражения.